Ça, sunt sui te. Asta vaca vine, știi? Idris, gaia, Fortnite, uvinta. Nai, sedna, hora. Uvinta. Uvinta, uvinta, se mă trece. Ce pasă ne? Igra să oști hora, ca tu ciuate. Snipers! Snipers! Pegi de ciuc, rozate! Vinte, vinte! Să facem un event acolo! Și acum e să vente, viște cu asta ta, male, male! Hora, și la prac, le lepi să tu piazi și se cază event. Ia, așa cum apărai. Ne, ia și se crează și cu crăsta live event. Ii nu de-a. Te pac eventul ăla? Poți pe eventul și napișe, poți pe eventul și te napișe. Poți cu deiba cu răcuciște de spăseava. Ii vă oști din. Vreau ce știu că vă mi put crepile de. O, de toți de gubi, uite. Toți de gubi. N-ai tot de priată. Dar toți de gubi, uite. I dragi hora, aza am pro master Dani Dani, ne si igrame na Fortnite Baja Turialni, life game. Ako ošte snimam, ne mi puka, no tuka sme v life eventa! Hora, padnah! Gadost! I se abonirajte za sički. Da, abonirajte za sički hora! I mi se spra eventa, kef od sekade. Hora, life event, life event. Aș pardă cu tine. Lec, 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 lec. Hora, rachetata și-mi mine părăs toată tucă și te-te-te m-aș de umrăt. E ta-i chefă. Cupișcă și bite cu! Lec, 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 lec. Așteptă că-mi for de mine. Însă mea e lec, lec. А хората 12 минути махата лута на хората. Е, не лута. Хора, ако аз се стримам, то нали ще ми изпише, ако сте да стримам? А, да. Да. Е, значи не ми е изписал нищо. Добре, хора, значи още снимам. Слушайте са. Е, тука някакъв тиммейтър има. Някакъв изстреля, май. Нека съберем. 5 лайка. Нека съберем 10 лайка за този готин евент. Дето се снимваме. Ако съберем повече от 10 лайка, много ви благодарим. Да. И аз искам да стане... Вижте тук, половината сме тиммейта ли с друга вода. Кошто, хора, аз съм проматър да... И па, па, пак не спрят снима. Е, сега тук ще спрят, така, давайте! Хора, вижте, този дава тим мечок. Хора, някакъв... И аз съм тим мечок, всички да давате тим мечок, всички тим мечок. Тим мечок, тим мечок, тим мечка, тим мечка. Аз съм тим монстър. Тим мечка. Аз гирявам бичвете. Не, убийте го, унищожи го. Аз гирявам бичвете. Това аз съм аз бетъп. Тим мечка, тим мечка, тим мечка. Човек, то той са няма да ни отбиби заради тетима. Ти, мечка! Абе, сега да по-бива! Ай, ще ни убие! Някакъв ме уби, някакъв ме уби, хода, някакъв ме уби, убийте го! Убийте го! Кра! А, той спрея да ни стреля. Не, той е виситър. А, той избяга. Хора, забелязвате ли, че има само съпредства и пищаци? Не, има яка, аз има бака. И бомби. Да, ама... Махай се! Ама най-често има вече такова. Да, защото нещо са го направили така. Тук има един, който много ли грязи. Хора, спрете да се убиват тебе! Един тук идва един визитър. Айде, ти е мечка, аз ти... То много ме кефи, аз ще му танцувам ти мечка. И ако искате още много яки видеа, се подвижвайте. Ти мечка! Всички да танцуват ти мечка, хора! Всички, които го имат ти мечка! Няма снайпа! Снайпа! Няма да снайпате! Няма да снайпате! Ти мечка! Ти мечка! Аз сега не стоя там. What? Ти мечка на мене! Айде още 10 минути. Някой тука до нас добите. Хора, искате ли да лейбнем и да влеземе пак? Не! Ама хора, вижте киловете!
Ама де няма да рискувам. Ютубър даже още играе нормална игра. Не, аз ще рискувам. По-добре да е сигурно, че ще гледаме. Защото Ютубър още... А, Ева на лево е. Ева на лево е, чули? Хора, има 9 минути, така че... Ама тази 150, аз слизам. Да, имаме 9 минути. Имаме 5 минути, не това не имам. Почти 5 минути имаме. Е, не... Ама ако не... Кой села, бе? Назо. От кеф, някой. Някакъв от нашите да бъде. От кеф. Хора, спрете да стреляте, защото как и кака харате да ни бият. Хода, лате да билднем малко към зоната, че нямате няма лате. Хора, тяхният тим са само 7 човека. Колко има било 8 минути до зоната? Хора, вземете оръжие. Хода, вземете някакви... Имате ли материал да билднете? А, не материал, а оръжие. Не много, да фарма малко. Абе я как при 100 материал, бе! Ама тя е тук да билдете по килове. Това не е пълно, имаме 7 минути до тогава. А то е вече след 8. Даже 7. Браво на човека, който билдва! Е, някакво от нашите ме разбра! Е, не ти разбрал, защото не бил отва там, където трябва. Да, но не, там... Не, не го трябвайте! Не го трябвайте! Това е нашия! Почвам да се обръсвам. Има 7 минути, елате да търсим материал. Не, не трябва материал. Не, може и повече. За 7 минути. Имаме макс и брат, те ако са умни и не се бият, де. Ама това Виктори Роял ми помага. Даже Виктори Роял е най-грешното нещо. Защото ако направим Виктори Роял, ау! Кой се е ли? Убийте го! Къде? Убихте ли го, бе? Няма да правим 200. Глава ли? Няма да правим 200. Ама няма да правим. Не, не сме снайпнал, стига! Ако някой отбор направи... Добре, бе, брат, той е шилен, спрели да ни стреля. Да, то е тъпле, то не знае ли? Какво сме вента, бе? Йондъра. Без... Ква. Чувате ли звука? Да, кой ли го чува? Той се чува саха малко си близо до ракетата. Хора, някой стои много на високо. Да, аз и го се качваме. Някакъв ви сплитна! Сплитнаха ви! Дап. Е, звънете на планета поне. Аре, бе, хора! Аре! Не прави така, не прави така. Ту-ту-ту-ту. Опалека ми, Белян! Не! Не! Къде? А така, слушаш. Пет. Скоро трябва да ни мрва като ръжата. Да знаете. Да, но е по-скоро. На точно 5 минути си цяло да ни... Хора, то ви сплитна! Хора! Айде да ги бахат по-бързо. Кой е тука? Пазете се, хода! Кой е тука? Пазете се да не ви убият. Вече 150 кила имат. Не! Някои имат... Човеки имат 150 кила, внимателно. Не се давайте. Те са повечето... Хода, те повечето са там на планината. Да, но по-добре ние да ги убиваме, отколкото те да ни убиват, защото 50 кила и сме до там. А ние сме много повече от тях. И чакай да билдна малко към зона. Ой, вече сме в зоната, елате насам. И сега ще ни сплитнат. Не, имаме 4 такова, ако някой почне да сплитва, ще знае. Бебе сплитнах. Хора, 4 минути е така нарва. Той само ни убива. Аз го убих отново. Аз имам за още материал. И го снайпнаха, не?
Попа го... Май... го стайпнаха. Попа. Кога да торта? Как? Имаме само за мен ли е тази торта? Аз сега не съм глобаден, така че ето. Даже не знам. Аз сега не съм гладен. Но съм скептен. Късмет. Добре, не очувайте там. Е там, не очувайте. Скоро евента скоро започва. 4 минути. Ако отидете и там, където седа, може да обрете. Аз танцувам много суит. Хора, а, вие още гледате. Хора, хайде! Хора, чуйте, може би хайпер конки от нашия отбор. Не бе! Типо, от къде па знаеш? О, па полудя ли бе? Сега ли ще играем? Ти да не полудя бе. Къде е ме? Така ли ще играем? Не, не бе! Що, ще е глупо се! Не, въпрос е ти! От къде разбра? Той ни вижда! Той ни вижда къде сме! Не! Той ни вижда хайпера! Не, не го отитвай! Не го отитвай! Не го отитвай, бе, Тъмчо! А той къде е Hyper Kong? Да, къде е? Ай да напиша в YouTube Hyper Kong. В Дъсти, дето хвърчи. В Дъсти някой да хвърчи. Сега кацна. Бърже, хора! Бърже, Hyper Kong! Коса случае, хора! Къде е на Дъсти, аз следвам Дани Hyper Kong! Най-отгоре ли? Айде да скачам. Не, хора, бе, не е най-отдолу! Най-отгоре, Дани! Е, долу, бе! Ето! Хора, не е тука! Къде? Има две минути по-добре да се... Хора, не е тука, бе! По-бързо да се бахаме, имаме две минути! Да, стига лодъкте! Може да е друга игра! Брат, но и ясно, че е друга! Хора, една-две минути. Сега ще видим ако бъде да не ще да се покаже. Две минути остава две. А, не, някак весела. Айде, една минута остава. Една минута остава бързо. Отивайте на високо място. Хора, някак весела, убийте го. Отивайте на високо място. Аз имам материал за да отидам. Аз стоям към Дани, защото искам с Дани съм. Не, не, аз му би! Една ми, ето, Ninja Hyper Event about to start. Хора, отидете там! Секунди! Е, не са секунди, точно една минута остава. Пакът тя се секунди вече. Йо. Не, ме стреля. Аз съм тука с тиммейта на Мируби. Хора, аз съм на мет, отгоре на да си виждаш. Има човек! Има човек! 19! Има човек! 18! Да, не има човек. Две минути! Ма как две минути остава, бе? Се секунди остават, спокойно. Да, секунди остават. Играта казаха, че остават секунди. Хора! Ето! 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 Нагоре, качвайте се! Чети някъде! Хора! Чакай! Хора, аз съм тука! Аз съм брат, ти директно искаш! Чакай! Любосведе, кой е това? Кой е това? Кой е това? Любосведе! Чакай! Аз съм! Айде! Да гледаме! Аре, явка! Ама не видя! Хора, кръг няма! Стих началото, бе! Има кръг! Стих началото! Не бе, зона няма! Аз ти каза, една-две минути да ти дам, но не сега! Не бе, ти не чули тази! Той каза една две минути! Остава Той каза две минути да ти даме! Тихо! Мале, айде тихо, че... Тихо бе! Тихо, че... Не бе, не бе! Не бе! Стига бе! Аз съм точно до ракетата в момента. Тихо, тихо,
По-добре се бахме от там. Ами мухи, бе! Чува се нещо. Чува се. Да. Аз съм до докетата клона. Аз му казвам, че не е точно сега. Не е точно като започне вейка. Може бах по-чихо. Вие къде сте? Не знам, аз след... Аз скачам. Аз се качвам точно до докетата. Аз намерих някой. Намерих някой. Дадат бомбър. Кой дадат бомбър? Кой дадат бомбър? Аз. Здрасти, Павка! Какъв Павка? Добре сте! Моля ви кажа, че... Абе, да сте Иво! Аз съм това блогбъста да до тебе! Къде? Къде? Къде сте? Аз съм при един с... такъв ски. 10 минути. Абе, поне 10 минути е време. Ама какво сте вента? Хората, 10 секунди, 10 секунди! 3, 2, 1! Явите! Айде! Айде! Излита, хода! Излита! А зоната се маха! Добре. Тихо, та, излита! Айде, сега да вече тихо. Само от звезда. Гледа се лука и гледа сека на луката. Остана са кетта, бе. Къде отиде кетта? Айде. Тай бе още. Ако става, гледайте лутлейк или купчето. Аз гледам купчето в момента. Или метеорита. Побре, ракетата. Чува се шум. Ракетата излиза. Ето. Айде. Казах ли ви, че ще паднете? Казах ли ви? Се случва. Айде. Нали. Ракето, за втори път се виждаме. Ле! Окасте пери! Мале, какво случва? О, аз съм на пода, човек. Оглеждайте се в Wolf Lake. Чудари Wolf Lake! Чудари Wolf Lake! Тихо, тихо, тихо! А! Не, пада! Пада! Не, не! Изтрелва се нагоре, нали? Ама една част падна! Една част падна! Хода, една част падна! Рифта! Не видяхте ли? Рифтовете, хода! Гледайте рифтовете всички! А, чао! Да, свят! Ще ми липсваш! Края на света! Ми наближава! Там, там, там! Тихо! Тихо! Ще пада нещо! Ще пада нещо! Ракетата! Да, друга се чаша от ракетата пада. Вига точно до мене! Вига точно до мене! Вига точно до мене! Добре! И аз съм точно до всички неща. Вижте рифта до Утлейк! Утлейк! Кво? Метеора! Метеора! Мале, тази ракета е до мене! Тази ракета мина до мене! А, не? Какво става? Колко ракети е? Четири! Мале, тази ракета мина до мене! Мале, тази ракета мина до мене! Ракета лети към мене! Ой, колко ракета! Ох, колко ракета! Ама вижте, там вижте! До метеора близо! Края до света! Не е света! Тихо, мочете! Метеора! Метеора! Ракета, да! Та ракета мина близо! Не бе, ракетата е парет метеора! Метеора! Защото може метеорите да се телепортира! Ще се телепортне метеорита някъде. Аз съм до... Изтъжлявам, че викаме, а просто е удивително. Вижте колко ракети. Любочен, аз съм зад тебе, аз съм зад тебе. Ето го, гледайте. Гледайте небето, гледайте небето. Бързо. Гледайте небето. Ето над мен, Любосвете, вижте, ла. А, да, вижте рифта! Ще удари Лутлейк! Ще удари Лутлейк! Над Лутлейк! Над Лутлейк! А, да, ето го! Ще удари... Лутлейк! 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 Довиждане! Не те звучи! Кура, изстреляме! И мене! Аз съм до рифта! Аз съм най-близко до рифта! Метеорита!
вижте, вижте, хора, тихо, тихо, хора, тихо, за да се насладим на последния евент. Хора, метеорита пада. Тихо. Хора, тихо, да се насладим на последния евент. Казвайте само мапа. Тихо, бе! Мочете. Какво случва? Не. Влиза, в атмосферата. Не удари, не удари, не удари. Хора, това ми стреля в стратосферата, бе. И мене. Къде сме? Къде сте? Аз съм много далеч от мапа. Мапа ще изчезне. Мапа ще изчезне. Искам да ме придат паса. Аде, придат паса. Придат паса. Придат. Аз видях собакто, видях тупа. Видях буса. Видяхте ли дърветата, където бяха хиляда сигурно. Ако изгасне това е. Тихо. Не е изгасно. Тихо. Брат, тихо е. Ако някой говори, ще го кикна. Не. Това не трябва да е края. Какво чаках? Забе, няма. Тихо. Аз виждам. Лодинг? Добре, хора, какво се случва? Защо е черен екрана? Мен ми е черен екрана. Отдолу в лаво го пише черно. Спокъл, мен нищо не пише. Айде, тихо, че да се сладим. Ето. Това няма да може да се случи на реплей. Тихо бе, хора, ще кикна този, който говори. Тихо. Това не е ли Нексус? Какво е това? Кой нагъва така пупукънки, бе? Ай, тихо. Това е Нексус. Нексус. Какво се случва по дяволите? Тихо. Остава. Това е клепо. Това е клепо. Това е клепо. Това е клепо. Бързи, нела, нела. Изчахме. Изчахме. Това ми изглежда на черна дупка. Това да не е черна дупка. Е, не бе, брат. Лилавата дупка. Е, да. Също че е лилава. Аде бе, това няма ли да свърши? Аде при хаааа... Ай при него и така ли да бе? Добре. Усещам, че... Това няма ли да свърши? Изчакайте. Оставете. Хора, травата ливна ме! Не е вярно. Не, трябва. Кака е парконк ливна? Тута те няма какво да мърдай. Момент не ми дава. Чакай, ама Любо, ти просто контролирай. Аз ще говоря, бе. Е, как ти ще говориш? Е, какво то ще мърда? То ще мърда. Защо нищо не става? Хора, ще видя на хайперкон като ливна, да не защо ми зареди. Добре, чакайте. Дедейте, правите нищо. Ето може да рискува. За 5 минути така и още една минута. Ей, нещо става. Да. Не, нищо не става. Май Хайпер Понг се прицака. Да. Чета, абонирайте се, интересите. Най-важното, което трябва да направим. Имате две слушалки, дай ме една слушалка. Ама, една ще гледам стинове. Ето, това се чува, да. Това се говори, Стино и Готика. И те чакат. И те чакат, хора. И Борката чака. И Борката чака. И Готика чака. Лад. Случва се нещо. Лесаха. Вау. Чакай, сигурно се какво. Хора, да да си рестартираме. Не, аз трябва да ви скувам. Ме, хора. Свикнете ме, хора. Това беше и не мога да правим нищо. И аз. Ама то свърши. Хора, те левкат. Хора, то свърши бе, хора. Аз се рестартвам. За вас не знам. Няма да стане. Аз се рестартвам. Checking for update, хора. Checking for update. Това беше?
Цвети, това реално е краят на Евър. Чакай да видим, чакай. Една черна дупка, вау. Аз е... Я видим. Аз се рестартирам. Аз нямам дец. Това беше... Ура, все пак, какво направи?